Вчера на изслушване на министър на енергетиката, касаещо разлива на радиоактивна вода, което е, слава Богу, че няма опасност нито за служителите, нито за природата, нито за българските граждани, стана ясно, че 6-ти блок е постоянно в ремонт. Една от причините е наистина проблеми, които са касаят и парогенераторите, а и ако се случат подобни случки в бъдеще, с разлив на радиоактивна вода, наистина може окончателно да спре парогенераторът. Министърът вчера каза, че за сега има две становища от НЕК, които показват, че оборудването за АЕЦ Белене е съвместимо. Ние считаме, че на този етап ще бъде национално предателство, ако се продължат преговорите за продаване на това оборудване на Украйна. Считаме, че е необходимо експерти, специалисти, ако трябва да се търси Международната агенция по атомна енергия, да дойдат и да кажат дали това оборудване наистина може да се ползва за нуждите на АЕЦ Козлодуй. Ако тези парогенератори са съвместими, тогава ние не виждаме никаква причина да продаваме това оборудване. Един парогенератор нов за АЕЦ Козлодуй ще отнеме близо 4-5 години за да се изработи или да бъде намерен. Затова ние от парламентарната група на БСП за България току-що внесахме решение за спиране на преговорите и действия по продажба на оборудване с дълъг цикъл на производство, предназначено за проекта АЕЦ Белене. Тук говорим това оборудване да бъде използвано, ако е възможно, за нуждите на АЕЦ Козлодуй. Защото опасността да останем само с един блок, с тези постоянни годишни ремонти, които са не един и два, да оставим си блок, опасността е много голяма. Затова призоваваме всички политически сили следващата седмица да подкрепят това решение. Нека да питат да се обърнат към международни специалисти, да дойдат, да направят една комисия, да бъде внесен доклад в българския парламент и на база на този доклад да се вземе следното решение. Дали това оборудване да остане за нашите нужди, ако е годно, ако е негодно, чак тогава да бъде продадено. Но при положение, че има такава възможност това оборудване да се ползва, ние от БСП настояваме чрез парламента веднага да бъдат прекратени всички преговори, така че наистина специалистите да си кажат не. Благодаря ви. Господин Стойнев, има важно, ще потърсите ли лично подкрепа от другите парламентарни групи, за да не остане това предложение тук на картина? Става въпрос за държавна политика в сферата на енергетиката. Тук не става въпрос за БСП, ГЕРБ, ДПС, има такъв народ, промяната, а наистина е важно ние да осигуриме спокойствието на българските граждани и второ, да имаме наистина производство на електрическа енергия от 6-ти блок. За това ще настояваме, както преди малко казахте, става въпрос и за националната ни сигурност и ние като една разумна политическа сила, която винаги сме давали разумните държавните решения, считаме, че на този етап всички политически партии трябва да ни подкрепят. Да, ще търсиме подкрепа, защото считаме, че това е важно за България. Това не е важно за БСП, това е важно за България. Мисля, че в този момент е хубаво просто преговорите да бъдат замразени, да се направи една експертиза, да се види какво е състоянието и ако наистина могат да се ползват тези парогенератори, то тогава да не се продава. Могат ли се разговори за състава на комисиите и председателските места, защото без приемане на комисии парламента направи фигуранта? С нас още разговори не са водени. Крайна сметка. Следващата седмица, доколкото знам, ще занимаваме с правилника. Като се направи правилника, хубаво би било да има и комисии, но в крайна сметка това не зависи само от БСП. Благодаря.